О, играчи! Какво става? Как сте? Аз съм добре, благодаря. Колко време ще са тук, брат? Хъх? И къде е Кенефа? Влезеш в него. А, ти бе! Ти ли си Кенефа, бе? Върни се, бе, Кенеф! Нещастник. Испански с ицо. Eres la más preciosa de todas. Ти си най-красива на света. Quiero quitártelo todo ahora mismo. Съблечи си директите. Комеме ла поя. Яш ми хоя. Бягай от полицията, бягай от всичкото. Бягай от хората, бягай от живота. Ако искаш, бягай. Ако можеш, бягай. Затова ли бягаме, хора? Този клип Павел Колев го е направил. Благодарение на Павел Колев България има добри пътища. България има всичко. И аз знам точно какво да правя. Абе не си качай краката на масата, колко пъти да ти казвам! Махни си краката от масата, тук ям. Абе чуваш ли какво ти говоря, бе? Стиви си ръчка от този Фейсбук, бе. Абе ей! Ти сандвичи ли искаш от мене, бе? България над всичко. България не можа да се класира за европейското, но България започва своите световни квалификации срещу Люксембург. Махни се европейско. Да дойде световно. И ще ги бием. Очертава се историческо равенство за Люксембург, уважаеми зрители. Не! Няма да има равенство след този снаряд, който Тонев пуска във вратата на Тимо от Великото херцогство. Иво! Занев! Не, това е Благо Джизуса. Пусни на Димитър Бербатов. Ето го най-добрия играч в матча. Димитър Бербатов. Дали ще успее да центрира хубаво? Центрира! Там е Галопинов! Галопинов! Гол! Това е ли? Отново тази комбинация между Димитър Бербатов и Андрей Галабинов си казва думата. Айде, здраве! Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Здраве, приятелю! Аз съм маймуната сега. Аре, примат. Отивай да защитаваш своя дом, своето дърво. Последната секунда. Тя ще ги изпреваря. Трябва да съм поне втори. Тет, какво правиш, бе? Не сега. Не сега, тетке. Бели, че ще карам сега. Сега ще съм ти инструктор. Сега ще съм истински български инструктор. Ти знаеш, че не гледаш 80 км в час пише. Нищо, ще бутнем някой лев. Няма проблем. Тетки, добре ли си? Да, ма не виждам къде трябва да вървиш. Ти ще не уста в уста. Не. Как обратен зъб? Ами обратно зъбе! Ти си обратен. Ти си обратен. Ами не виждам. Да, кой ще я плаща? Ми ти. Никога не съм дарява кръв. Аз не съм. Защото си е моя. Какво е това? Черния дроб? Боб? Ако беше пил по-малко ракия, щеш да е по-хубав. Нима! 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 Човек тега от яйцето на наказанията. Малко е приятно. Деба. Буджа, ха. Чакача, моля, шанафин. Гъза, бе. Гъза най-боли, бе. Така ли? Не знам. Не, аз не знам. Вземи огън, запали ме. Вземи огън, запали ме, направи ме пепел. Чукаш два камъка и трябва да й донеса зелени листа. Трябва да й донеса малко зелено. Обърни се, бе. Ма няма в гърба, гърба е нечестно. Не бе, да много е праско, бе. Не. Повръща, бе.
Си изнерви. Нетко си изнерви. Никой не харесва Нетко изнервен. Никой не харесва Нетко. Благодаря, че гледахте този клип. Айде, дайте, харесайте клипа. Айде, за България. Айде, Айде, бе! Айде, какво ще стане, бе?